Благословен Бог наш, всегда ни присно и во веки веков. Амин. Святий Боже, стигай все смерти по нас, святий Боже, стигай все смерти по нас, святий Боже, стигай все смерти по нас, слава Отцу и Сину и Святому Духу, ни присно и во веки веков. Амин. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, стигай наше, но ты просто беззаконие, святи пусти, цели немощи наше, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков, амин. Отче наш, иже си на небесах, да святи си имя Твое, при царстве Твое, да бъде воля Твоя. И яко на небеси и на земли, хлеб наш насущный, и даже нам не стови нам долги наши, а грех за должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Непорочен път, аллилуйя. Благослови си, Господи, научи мя оправдание Твоим, аллилуйя. Изнури си душата ми, зле Твоите са дня всяко време, аллилуйя. Душата ми чедно откъпи на Твоето слово, аллилуйя. Наклони сърцето си да изпълнявам Твоите наредби навеки до край. Алилуйя! Ужас ме ухваща предана частици, който напуща Твоя закон. Алилуйя! Благодар съм на всички, които се боят и пазят Твоите заповеди. Алилуйя! Помилуй, Господи, Господи, помилуй! И яко Ти си воскресен и покой усопшего раба Твоим, но представят си Кирил Христе, Боже наш, собезначалният Твой Отец и предлагаш да отворяш Твой Дух, сега винаги во веки веков, амин. Твоите ръце ми се твориха в разуме да се науча от Твоите заповеди, помилуй ме, Господи. Станах като мях, един от Твоите наредби съм забравил, помилуй ме, Господи. Твой съм и спаси ме, защото търсим Твоите заповеди. Помилуй ме, Господи. Ей, малко тълго. Иди да дъши да ми се обадиш. Чуди да кога ти казвам. Не трябва да ми се ебиш, кири ме се обадиш. Да ми се обадиш. О, кири ме. Кири го бъде чуеш. О, кири ме. Ти
problema. Я все туда пойду. Опять хочу видеть. Христе Боже наш, с обезначалния Троотеци предлаги жудрешт Твой Дух, сега винаги и во веки веков. Амин. Член семейство Иванчеве, опечалени роднини, близки, приятели и другари на покойния. Човешкият дълг ни е забрал днес, в този топъл юлски ден, за да си простим завинаги с незабравимия съпруг, баща, дядо, брат, с нашия приятел Кирил Маринов Иванчев. Сърцата на всички ни са тъжни, в тях прилива дълбока скръб. Зловещата смърт и изневиделица долетя и изпустеливата си ръка от ние живота след кратко бледуване на един скромен, мил, добър и трудолюбив наш съпруг, баща, дядо, съгражданин, покойния Кирил Маринов Иванчев. Прекъснати един прекрасен живот, най-хубавият и неповторим дар на природата, през пътя, което е научил и наследил от своите родители и да се труди. През 1947 година създава семейство Така Иванчев и в продължение на 44 години те вървят работа, от които години единственото удоволствие за тях е работата, а радостта от тези бяха двете скъпи рожби, Тенета и Румен, отгледани, възпитани за домени от тях деца. Ти нямаше време да кралиш да се радваш на своите деца. Годините прекарани се по чирак, работи като кожухар при Николай Великов, шивач, а след образуването на теки за се, се включваш в кооперирането и започваш работа като каруцар при мандрата на теки за се. През това време изкарваш курса